Само счетоводните кантори знаят колко много декларации и справки се подават към Националната агенция за приходите ежемесечно, на 3-месечие или годишно. Всичките умножени по броя на фирмите са солидно количество и изискват доста усилия и време на счетоводството. Да не говорим за сроковете, за чакането за зареждане на страниците и оставането до късно след работа. НАП ви предлага решение, което ще ви спести всичко това. Зареждате си декларациите за всички фирми, въвеждате PIN-код за подписа само веднъж и изпращате всички файлове към НАП наведнъж. След обработката от НАП, разпечатвате с един бутон резултатите за всички фирми едновременно. Дори не е нужно да влизате в сайта на НАП. Но ако решите да направите справка, всички подадени през НАП и декларации са налични и на официалния сайт на Националната агенция за приходите. Може да подавате автоматизирано справки по закона за ДДС, заедно с дневниците по ДДС, декларации за осигурените лица образец 1 и 6, годишни справки за доходите на физическите лица по член 73, електронни трудови записи, декларации за превоз на стоки с висок фискален риск или стандартизирани аудиторски файлове за електронни магазини. НАП вече се използва от голям брой счетоводни кантори, които активно допринасят с идеи за подобряване на ежедневната работа. Може да откриете повече информация във Facebook групата «Иновации в счетоводството».